Стефке, его Георги пак идва, ма. На версия ще ми иска сигурно пак. Заключи бързо вратата. Заключи. Блез. Кажи бе, бай Георги, какво ще искаш пак? Ракия на версия. Хе-хе, няма как да стане. Аз от тетрадката вече нямам място да ти пиша името само от версии. Гледай какво става тука. Вересия след вересия. Вчера те гледам, отиваш в отсрещния магазин, 5 турбина грабил, ама тука не може да дойдеш си платиш вересиите, а? Отре те искам поне половината да си платил. Иначе ще те кажа на кмета, ей, Стефке, ай спрети го бай ти Георги, да покажеш къде е вратата. Айде бай Георги, чао. Той пари за ляп няма, ракия иска. Пуу. Гине! Кой па се развикал рано сутрин? Гине! Къде отишла тази жена, бе? Гино! О, пак ли тая, бе, значи, пу. Къде си, ма? Кажи ма, Стефке! Кво садиш? Сада пиперомани, виждаш ли, тури си очилата. А? Очилата си тури. Па не е ли рано за пипер, викам? Ма как ще е рано, ма те хората вече го обраха. Ам ти мана, къдя си ръгнала рано? И аз съм тръгнала да приготвим на синоми, че ще иде... Не чувам, ма. Кво стана с Райка? Удила ли е на градо? Да, ма ходи до Кауфланта за намаления. Удила е. Какво е той интересува па тебе, ма? Айде, Гине, че съм турила на печката, айде. Хубаво, вари. Пу, да ти се не знай клюкарката, да ти се не знай. Така, ученици, запишете Горно-Тракийска низина. Какво става, бе, Георги? Какво се разправиш там на последните чинове? Кажи на всички да чуем. Какво? Нямаш химикал да пишеш. Къде се намираш в момента? Може ли да ми обясниш? Намираш се в учебно заведение. Не заведение за хранене, не улично заведение, учебно заведение. Аз не съм банка. Не съм книжарница, не съм и магазин. На училище се идва с учебни пособия. Не си ми дошъл на гости. Разбрахме ли се? Ето ти химикал и да не ти чувам гласчето. Продължаваме. Георги! Айде, че манджата е готова. Слизай! Няма да повтарям като папагала, ей. Ще изтине. По-бързо. Айде, манджата ти е готова. Как така не си гладен? Не. Аз за какво готвя цял ден? Да ми излезеш сега навънка и да ми ядеш дюнери, така ли? Значи аз цял ден чиракувам, тук се пека на жарта от 40 градусова температура, а ти ще ми кажеш, че не си гладен. Какво си ял цял ден? Не ме гледай като поле пред майка си. Ако щеш яш. Излизай, няма да ти дам пари, искай от баща си. Ще готвя, ще чиркувам и накрая да ми кажете, че не сте гладни. Заминавай изобщо не ми се мотей тук между краката. Бащичко, ще ми яде навънка, но ще ми яде и краката до вечера. Георги, баба, ела да ти покажа сега как се работи тук на село. Айде, идвай, няма да ми се правиш да ми се ги визиш, че като те ударя с тази пръчка, ще видиш ти. Ама няма да ми казваш нето и да не ти града тука. На село се работи само. Ще виждаш ли го това? Я да видим майка ти сега какво е направила за спрането, как го е простряла. Оставила си ръцете. Ама светле, аз ти казах, ма първо се започва само с бяло, не с черно, ма. Яла сега да ти покажа как се бире царевица. Аре стига се влачил. Вземаш кочана и въртиш. Аре ти си. Айде, пи. Георги, ела тука да ти покажа как се хранят кокошки. Аре, ба, бягай ти от тука. Като не видели. Георги, стига си ми повтяла, ми нахрани пилитата. Начи. Да, Питер от баща си. Тая Марюсия. Къде стихи на комшийката, че не мога да я трая. Изядвахте ми краката. Георги, айди, стига си се въртял като шили. Ела ми помогни. Човек да не ви накара на нещо. Айде, Георги, покажи ми как ги храниш. Айде, давай. Абе, не целият кочан, бе, виж, удари кокошката, убия, отрепа я. Значи, пу! Георги, иначе нищо ни направим, а до вечера поне ще едем кокошка. На нищо ни ви учат от тоя град. Отрепа ми, кокошката ми отрепа. Ама ще стане една хубава сутичка. Хайде, Георги, по-бързо, няма да се разправим с теб тук пред хората.
А, я виж, чадърче и шезлонгче. Как така 10 лева за чадър, бе? Тихо, бе. Никой няма да разбере. Ела си яда и ще се направим на удари. Опа, тихо, да ни ти лепна един. Здравейте, здравейте. Айде, бе, как се правят тези шезлонги? Иначе като за неандерталци. Никой не ми помага. Георги, еларата на мажа няма да викаме и ще изгориш от слънцето. После като ми ревеш, няма да се занимавам с тебе. С кисело мляко няма да те мажа. 20 лева съм дала за това нещо. Ще го изпръскаме до край. Иначе... Георги, абе няма да ходиш навътре в морето, ще те глътне. Неразбрано момче, същия като баща си. Георги, ела тука, момченце. Ако ти зашлива един, ще те удавя морето направо с един замах. Няма да ме караш да викам пред хората. Виж как съм се стегнала. Някой батко може да ме хареса. Георги, искаш ли семки да любиш? Здравейте. Как така не мога да любя семки на плажа? Кой каза? Къде има знак? Къде? Там, аз не мога да чета. Как така 20 лева глоба, бе? Ти като ми гледаш, бих ли дала 20 лева за глоба? Няма как да стане. Георги, събирай си багаж, заминаваме на друг плаж. Няма да плащам чадър. Майка ми стара. Аре бе, Георги, да ни ти лепна един. Пъ! И без той не ми харесваше този плаж. Само за надувки. Айде, Георги, няма да викам. Айде, намъквайте си тук, че вече не издържам. Ръце не ми останаха за такива, само да ги въкне буклуците. Георги, сядай до мене. Сядай веднага. Няма да ми обикаляш по целия влак да го търся като ходук. Няма как да стане. И да ви предупредя. Сега ще мине кондуктора. Ще казвате, че сте на 6. Не съм ви вземала билети, само за мен съм взела. Мислете му, ако кажете и думичка, ще ви оправдаша. Как за какво не съм ви взела билети? Билетите са скъпи. Нямам излишни пари. Казвате, че сте на 6. Под 6 години са за без пари. Тихо. Гладна ли сте? Тук съм взела баница. Малко питка съм взела. Ето кой може слещам. Как да не сте гладни? Аз за какво ги купувам тези неща? Всичко има. Аз друг път няма да ви купувам нищо. Излишни пари сега на вятъра всичко ще изхвърля. Затова ни простите тогава. Безхаберие. Значи първо ми казвате, че сте гладни, сега казвате, че не сте гладни. Вие не знаете какво искате? Да сте изяде всичко. Жаден ли си? Ама е малко. Няма да са далачите с вода и ще ми ходите до туалет и да ми пикаете през 5 минути. Какво? Каква жега, бе? Аз стига се ги визил. Аз едно време на 40 градусова жега съм пътувала без никакви климатици, без нищо. Ги визелът само тук ще ми правите. Той ще свири, драги гости, само за вас. Кондуктора идва. Ще се правите на малки. На 6 години да се правите. Здравейте, здравейте. На 6 годинки са и двамата, да. Само за мен билетче. Боже, невъзпитана работа е такива. Само такива има. Тези влакове. Тихо. Ужас. Хайде, събирайте си багажите, след малко слизаме. Още 2 часа има. Какво? Събирайте ги. Няма преди да слезем, не ги събирате. Събирай. Айде, ще стигаме. Стига сте спали, бе. Ще изтървете спирката. Също ти като баща си. Ставай. Тръгвай по-бързо.